Решението за разработка на W201 бе взето през януари 1974 година. Още от самото начало ръководителят на отдела за перспективни разработки, доктор Ханс Шеренберг, постави изключително висока летва за своите подчинени. Необходимо беше да се създаде истински Mercedes-Benz в клас, който марката все още нямаше модел. Ясно беше, че при такива условия разработката на компактен Mercedes трябваше да излезе скъпо, а всъщност се оказа още по-скъпо. Когато се говори за уникалните особености на 190-ката, на първо място се споменава нивото на пасивна безопасност, при което W201 не отстъпваше, например, на флагманския W126. Въпреки това, първо журналистите, а след това и клиентите бяха още по-силно впечатлени от специално създаденото за модела. Задно многозвенно окачване с самонивелиращи се амортисьори, истинска технология от суперспортни автомобили в компактен седан. Под капака на базовите бензинови версии обаче стоеше карбураторният 4-цилиндров М102. Очевидно е, че инженерите първоначално са заложили много висока издръжливост и потенциал за модернизация. Тези двигатели изминават безпроблемно 500 000 км.